Добър вечер, уважаеми зрители, гледате телевизия СКАТ и дискусионно студио. Аз съм Вентислав Тоцев и надявам се в следващия час така, сме подготвили наистина интересно предаване с колегите, в което ще може да чуете неща, които за първи път ще се кажат в нашия ефир, но са и доста интересни, те касават всички нас, неща свързани с местната власт. Мой гост по-късно в предаването ще бъде кметът на община Троян, и замеси председател на управителния свет на Сдружението на Общините, госпожа Донка Михайлов, с която ще говорим а, за това как може да се осигурят пари за ремонт на общинската пътна инфраструктура, как а, трябва да се справим с общинското здравеопазване, както и още много други теми, разбира се, не ги пропускайте. Сега обаче започваме с а, така а, днешния ден през моя поглед. Първото нещо, за което разбира се ще говорим, е за това как а, цял ден Столицата буквално стана блокирана, благодарение на няколко десетки протестиращи. Изключително неприятен момент. Изключително тежка ситуация за всички жители на града, която обаче беше провокирана от хора, които първо не е много ясно какво точно искат. Оставка тук и сега, както не веднъж и два пъти вече говорихме, е нещо, което няма да реши нито един проблем в държавата. А освен това, а, виждате оттрупаните маси, начина по който тези хора протестират. Със сигурност а, не изглежда като да го правят за България. Със сигурност не е нещо, а, което да е в полза на другите. Когато видиш един такъв човек пред пълната с бири маса или пък а, някой, който просто си няма работа и е решил да, да си направи слънчевата баня на Орлов Мост или на което и да е друго възлово кръстовище в столицата. И пречи на всички нас, останалите работещи, трудащи се хора, които имаме а, да изхранваме и такива, които са а, на социални помощи, на обещетения, и нашите семейства, и Държавната администрация, и най-вече полицията, която абсолютно безучастно всъщност седи и охранява тези протестиращи. Извинявайте, но за мен това е обидно, за мен това не може да бъде форма на какъвто и да е протест. Камо ли пък а, такива, които се заявяват, че искат законност. Каква законност може да искаш като най-демонстративно нарушава закона? За мен това вече не са протестиращи, това са закононарушители. Тук слагам точка по тази тема, не искам да я коментирам повече. Признавам се, че съм изключително ядосан от това, което се случи през днешния ден. И то съм ядосан най-вече на, на Министерство на вътрешните работи, което нямам ни най-малко съмнение. Че се държи по този начин по нареждане на премиера Борисов, който са към да не го обвинят в някакво полицейско насилие. Същност и за това им плащаме заплатите, за да осигурят нормалния ни начин на живот. А това някой да пие бира сред улицата, на пътя, така че да блокира и да пречи на всички останали, не е демокрация и не е законно. Отиваме към друга неприятна тема сега, която струва ми се важна. Малко над 37 000 ще получи собственикът на отровените от водата на река Марица Крави. Държавен фонд за меделя вече са превели 37 лева на фермера Стоян Господинов, като компенсат, че, че старото му от 28 крави загина след водопой на река Марица край Димитров град. Помощта е отпусната с решение на управителния съвет на Държавния фонд от 29 юли. Тя е по програма Деминивис. 28 едри преживни животни и 20 крави, 1 бик и 7 телета загинаха след водопоите. Бяха регистрирани в системата за идентификация на животните и регистрация на животноводните обекти с отпуснатите средства, които са изчислени на база данните от системата за агропазарна информация. Това господин ще може да възстанови своето стопанство. За съжаление обаче... Това не е достатъчно. Турни не ми се коментира опасността, която можеше да се случи с всеки а, един човек и всяко едно друго животно. В случая с тези крайно представете си системно тези води, които се изливат, колко са опасни. И говоря ги за водите, минаваме към една друга, не по-малко притеснителна тема. През последните дни сигурен съм сте станали свидетели по мас-медиите, по телевизията, Напрекъсто се говори за язовири, които намаляват своя обем за проблемите, които има. Е, двама, а, всъщност ми, един министър, Емил Димитров, ревизор, министра на околната среда и водите, както и министър на земеделието, Дейслава Танева, заявиха, че вода за напояване тази година има. А, всъщност, те дадоха през конференция двамата в отговор на притесненията на земеделските производители, настоящата година е изключително трудно заради сушата, която пък е последица от изменението на климата по думите на Танева. Сушата и засушаването имат огромно влияние върху останалите производства и сектор плодове и зеленчуци. Независимо от тази ситуация, по всички от язовирите за напояване няма да има никакъв драматизъм с това. В тази посока са и новите политически послания на Европейския съюз с зелената сделка, пояснява още за неделският от своя страна. Еко Емил Димитров Ревизор посочи, че с протести Язовир не се пълни. Това става с разумно управление и намаляване на загубите. Той даде за пример Сливен, където за да има вода хора, да имат вода хора, да се черпи малко от Язовир Жеребчево. А останалото количество вода идва от сондажи. Предценява се какво количество вода да през август месец, ако тази година за пореден път не върви. година ще пазим водата за гражданите, подчерта още ревизорът, Отчета, че Язовир Тича е пълен на 41%, а Ястребино е пълен на 20-26%. Затова Емил Димитров призва хората да пестят вода и да знаят как да я разходват. Сигурност няма начин тези цифри да не ви притесняват. Надявам се, случая с Перник да не се повтаря. Знаете, там хората изключително дълго време, ако не се лъжа, 8 месеца станаха, изкараха на определен режим на водата, което е крайно притеснително. И за финал на този обзор, преди да преминем към същинския разговор, оставих една добра новина. Правителството одобри програма за изграждане, разширение и реконструкция на детски ясли, градини и училища. И, успоредно с това, а, как гласува индикативен бюджет за настояща година до 70 милиона, като до... веднага след това гласува допълнителни 50 милиона за детски градини и ясли. Знаете, че не само в София а напоследок това е сериозен проблем. Оставих тази новина пак казвам за последно, защото струва ми се а, си заслужава и хубавите неща а, да обърнем внимание в днешния ден. Сега, а, така видях аз а, днешния, днешните събития, които ми се струват важни. Сега обаче е време да поговорим по същество за местна политика. Така, уважаеми зрители, сега нашето предаване започва с а, една тема, която е изключително съществена и важна за живота <coughs> на всеки един от нас. Първо да ви представя моят гост. Изключително приятно ми е а, да ви представя Кмета на Община Троян, госпожа Донка Михайлова. Добра Добър вечер. Добър вечер. Сега ще си говорим за а, общинските пътища, общинската инфраструктура. Сигурен съм, че това е болезнен проблем за всеки един човек, без значение дали живее в столицата или където и да е другаде. А, в страната, колкото и голяма да общината, то всички добре знаете, че общинската инфраструктура не е на добро ниво. А може би това, което не всички от вас знаят, е, че общините дори да инвестират абсолютно целите си инвестиционни програми в поддръжка на пътища, нещо, което не е особено разумно и не е приложимо, пак няма да могат да поддържат добра пътната инфраструктура, защото структурата в държавата в случая не е особено такава. Затова Сдружението на общините в България излезна с една доста така рационална, изключително нова идея. Тя е свързана с а, създаването на един фонд към Министерство на регионалното развитие в бюджета, който всъщност да финансира подобни ремонти. Така ли, е, госпожа Михайло? Точно така. А, това е едно предложение, обсъдено на последното заседание на управителния съвет на Сдружението на общините предложение, което ще бъде отправено към правителството по време на преговорите за бюджет 2021. И в рамките на това предложение ние ще поискаме създаването на един такъв фонд. Всъщност, откъде дойде нашето предложение? То е резултат на едно двугодишно усилие на Министерство на регионалното развитие и Националното сдружение на общините, в рамките на което изградихме една информационна база данни за всички общински пътища на територията на страната. А в тази база данни нещата вече са ясни. Ясен е километража на пътищата, броя на пътищата, броя на съоръженията, броя на мястото на състоянието и състоянието им. Може ли в... да кажете няколко конкретни цифри, за да може хората да отбиват представа, защото всъщност общинската инфраструктура е огромна? А, още веднъж прави оточнението, че говорим само за общинските пътища. Общинските пътища, според а, тази информационна база данни, а, е а, от а, 19 501 км като а, пътищата са 3958 на брой. В а, тази база данни пътищата са разпределени на различни категории а, в, в резултат на изследване на състоянието им, като в отлично състояние пътища, в които няма дефекти, са 200 от а, 3958 Доста малка в чувств. лошо състояние състояние, при което на 30% от настилката е нарушена, са 1200 броя пътища. Доста тревожна статистика. Още по-тревожни са нашите изчисления за това колко средства са необходими за превеждането на състоянието на Общинската пътна мрежа в отлично. Необходими са милиарда и 300 милиона лева. Една огромна сума, която сама по себе си е непосилна за българските общини и, разбира се, непосилна в настоящи моменти за българската държава. Това, което предлагате, е всъщност създаването на фунт, той обаче доколкото съм запознал с предложението, ще бъде в размер на 300 милиона за 2021 година. Това ще предложим на правителството, на финансовия министр. Стремим се да предложим число, което е възможно да бъде сложено на масата и да бъде дискутирано. Но понеже ме обявихте като кмет на Община Троян, аз съм тук в ролята на заместник-председател на Сдружението на Общините, ще ви дам и един конкретен пример за Троян. В Троян пътищата са 196 км а, и за да бъдат преведени в а, добро състояние са необходими 46 а, милиона лев. Годишно ние влагаме, разбира се, а, с помощта на държавата, а, в а, реконструкция на общински пътища около половин милион. Тези числа а, ни водят към един парадокс. Ако предположим, че общинската пътна мрежа на територията на общината а, ще спре да се амортизира, за да я преведем в, в отлично състояние, а при влагането на половин милион лева, ние трябва да а, чакаме 90 години, за да постигнем добро състояние на общинската пътна мрежа. Точно за това ние предлагаме един целеви подход, подход, който е насочен специално към реконструкцията на общинските пътища и една програма за финансиране, която ще се договаря всяка една година, за да може това състояние да бъде променено. Стигнали сме до тук поради следното. Общината, а, извинявайте, а, общинските пътища са се измерими в настоящия момент с а, републиканските пътища като километри. А, само, че в републикански пътища годишно се влагат 7 пъти повече средства, отколкото в общински. Разбира се, тук има много условности. Широчината е различна, състоянието в което трябва да бъдат поддържани е различно но става дума за седем пъти разлика, която няма как да не доведе до тази тежка ситуация в състоянието на Общинската пътна мрежа. Не мога да ви попитам как постигнахте консенсус с дружението на общините при положение, че знаем, че наша българска черта е винаги всеки да дърпа чергата към себе си. 300 милиона са много малка част от тези 5 милиарда, които са необходими и как те ще се разпределят между общините. Тоест, Ясно е, че няма как всяка да вземе равен процент всяка година, защото това е безмислено. Разбира се, критериите, по който тези средства биха били разпределени между отделните общини, ще се дискутират на един по-късен етап, докато се стигне до работещо решение. Във всички случаи, фактори в разпределението на средствата е нормално да бъдат дължината общинската път на общинската пътна мрежа, за територията на всяка една община и състоянието към настоящия момент. Но понеже ме попитахте за консенсусите, аз мисля, че Националното сдружение на общините е един добър пример и за съжаление е едно сериозно изключение. Националното сдружение на общините а, винаги а, е постигало консенсуси, когато става дума за важни въпроси, свързани с развитието на българските общини, важни въпроси, свързани с развитието на страната. Може би поради това, че ние всеки ден се срещаме с гражданите на общините, които искат от нас едно, искат да живеят по-добре, ни карат да бъдем много по-прагматични, много по-консенсусни. Много по-единодушни в постигането на решение за развитието на страната и на общините ни. Самия факт, че Националното сдружение на общините е организация, която включва всички български общини, независимо от това, коя политическа сила е издигнала кметовете, какъв е състава на общинските съвети, сам по себе си е показателен че в нашата държава може да бъде постигнат консенсус. Мисля, че би било добре, ако политиците на държавно ниво а изследват малко по-задълбочено нашата работа. Мисля, че това е от интерес на държавата ни и би позволило на държавно ниво нещата да се решават една идея по-добре със сигурност това е европейския път, европейския модел, към който се стремим всички ние. Сега, а, прекъсваме съвсем кратко, време е за кратките думи, след което отново ще продължим този разговор.